Така, сега отиваме към Варна. Той има рожден ден, аз имам рожден ден. Много ще пием, не душа е най-трезвен. Не душа е най-трезвен. Значи, върли съм. И значи... Общо взето, ние сме българи, които развеждат... Които развеждат един коландец в България. Един турист. Внимай, солдат. Турист. Който ще напочерпи Чакайте, сега нека да обобщим. Един човек липсва, понеже ни прееба. И то е... Димо Бенераб! Димо Бенераб! Димо Бенераб! Димо Бенераб! Вече сме във Варна. Почна да вали. Тази вечер ще ние, защото Димо е... Димо е гей. Ето няма да е трезвен 48. И ще купи салфетки, защото ми обеща майна. Стига да не са 50 лева, ще взема. Добре, не до ще напие, това е най-важното, майка. И аз ще се напия. Аз тръгваме, че почна да вали. Сега сме във Варна. По-силно е! Слънчево, без валежи, около 37 градуса. В момента е много топло. И да, общо е така. Времето е идеално за плаж. Задължително днес ще отидем на плаж, понеже няма да вали. Казвам, че няма да вали. И ние повярвахме. Изобщо няма да вали, няма изобщо облако. Ние искаме се посъбят. По мои скромни впечатления. Да, и даже ще ви демонстрирам. Той е сузбански, но то такова на плажа. И той е на плажа. И да, това е сега от нас. По-късно ще се чуем пак. Но ние пак ще пием. Влизаме в банята, където Иван дурха крушата. Той дурха крушата. Днес ни валя изобщо. В момента отново пак вали. Но ние бяхме на плаж. И изгоряхме, както виждате. Малко сме извлечени така, но това... Навънка е много топло, искаме да следим някаква програма с това в ранка. За да ни изгорим, понеже въсата има да сваля около 50 кг. В момента сме на 130. Сега отиваме в Гранде Мол. Тя да е спа. Тя ще е много Аз не мисля да бъда, защото някой ми дропче на главата. Или просто някой говореше много силно. Има и рано. Така, да. По-като мисля, че може да свием пак отново. Това е цялото нас. Давай. Така. Значи, тя бях в мола, толкова във Варна. Действително, която бях... Един от най-големите молове. Да, има много ядни. Колежата е взел нещо. Направихме си така подарък. Чичо-джаки и едни дънки. Иначе, ние сме... Да има да изпът. През Макдоналдс, през българската кухня, през гръцката кухня. През немската кухня. И най-вече виетнамската кухня. Да, виетнам. И азиатите да дойде. Азиатите някой път на И ще ходим да... Добре? Ще ходим да пием, ще пушим, ще чакаме клубите да от квартирата, после на плажа дискотека. Това. Еми, вижте за последно така мола. Порадвайте му се. Следващия път като... Ще разберем с дома. Следващия път искам тук да живея. Всички искаме тук да живеем. Аз искам да ям. Той иска да яде. 10-8 хамбургера Видим големи картофи. и газа го заболя. Промоция 9.
Там където върваче е скъп един виетнамец. Много гол. Много гол. Да му видят по топки. Ако отключи на вратата, ще го видим всички. Наблюдавате тя. Алпаре! Има грешка. Ай, че искаме да се чукаме, бе! Ай, че ви се бе, мъжко е! Иван е тука, бе. Ела, при Иван, ела. При го е. Тя ще идем при Иван. Това е... Бащи вточката на... Спокойно, тате. Ела те заведе преди педерас. Ето го е там. Виж го как спи. Пак е чист. Ще го и... Прибор. Аз знам защо сърцето ти си тръгна. Любов ти хубе нас не ходе да се върне. Бъди щастлива. Жал ми е само да се зарича. И това беше. След 12, а ние не можем да верим тъпта песен, проба грешка, разбирате ли? Не си да верим стоянката плюс. Аз ще кажа на здраве си, изпия това, което ми е останало. Това е моят учител, който много уважавам и обичам. Чай е малко. И в момента да. Не, то не е приемливо, е. За кой ли път убийствено пия? Дай ми да не знае как е попаднати. Маш ще си писати. Той няма. Каварио! Уважаеми граждани, спите ли? Повече от ден. Това са двамата ми чучи. Така. Ял да видим другия. А това е Иван. Сега ето говорим. Пододяваш ми човека чаш. Чакай, че е светни лампата. Светни лампата, защото си бал май. Добър вечер, господин Демирев. Сега чака по канала. Да опитаме, къща имате ли си? Не, не ще поднаем, имам си къща. На колко етажа? На 2 етажа. С климатик и печка. Къде се намира? Във Варна. Какво пиете вие? Това бира ли е? Не, това е вода. А имате ли години да пиете бира? Не. Може ли лична карта да ни покажете? Ама вие... Да, може ли лична карта? После ще дават, както гледате сега. Европа после ще дават. Ама аз чакам... Ама аз няма, аз лична карта ако обичате. Ама няма... Въртете на врата! Белезнете си дай да. Ти ако мисля... Я ми дай нещо от такова. Лична карта къде е, господин Демир? Ай, ние отиваме. Няма да знам. Ама ние с него отиваме да се изкъпим. Секунда. Кой отива да се изкъпа? Те са педераси. А ти ми дай лична карта, защото... Няма лична карта. Знаеш кой е педерас, а? Знаеш кой е педерас? Те го не много. Голата е 20... Педерас. Голата е 20... Не замръзнете. Голата е 20 лева за изгубена лична карта. Има ли педерас на къща? Да. О, сега ще гледаме всеки, дами и господа. Чайте, гледай, наблюдайте сега баща ми как ще бе някой там. Манафа. Господин Демирев, няма да ви пише акт, ако свършите нещо с... Продължавайте. О, не, лична карта.